Здравейте, геймери! Както видяхте, сега съм с интрото. Играем в Майнкрафт. И се тролваме. И сме само с Крис. И се опитваме да намерим сървъра. Ти се опитваш. Добре. Къде са дяното, бе? Хора, къде са дяното? Съм Африка. Сериозно. Това беше трол. Мали, как не те отнесох? Не знам. Линка, за да вляза в сървъра. Аз не мога, защото снимам. Ако излезна сега от играта, спирам да записвам. Тъй, че Джофич. Само да скинем къде... Що, къде са Диана, бе? Брей. Къде си, бе? Да не се казва СФС Minecraft Sniper. Да. Има много 14 човека. Има, ние сме двама, просто така биже. Аз задобрял съм 14 ранг, а ти си 51. Значи за... Ти дори не си се опитал да конъкнеш. То къде? Така се прави, бе! Кинг? Що, къде е, бе? Няма да се качиш горе. Защо брадах тази дърта мишка? Ай, мърди малко, с последния щях такива на матима. Не. Ама чакай, ти цъкаш ли Join Start Game? Мен пак магите ми пише, че съм out of it, защото следвало причината Will Споделя екран, Криш... Джосич ще оправи. Ай! Не! Значи циганска, брат. Това беше нереален Джон. Мерси, че се изправи, иначе Рип май франк. Как? Леле, брат, че вижда клипа
как се движеше. Ей, да живее 14 ранг. Как му тъпна, да, ти беше за такова. Започнах да загрявам. Още не съм би загрял. Сега, нямам патрони. Боби пише нещо, май. На половин хилт съм, бе. Ти, чукундура, какво правиш там? Ти отиде, бе. What the? Оп, добре. What the? Ла-ла, мабай. Чакай, пауза, не ме убивай, чакай. Качи се горе да видиш какво пише тука. Ела, чакай. Качи се горе, ще така нещо. Не ме убивай, аз съм за тебе, идвам. Там иди, да. Там погледни надолу. Ела тук, Крис, ето тук, виж. Виж какво пише. Не ме цепи, искам да го прочита цел. 360. Ти очи проц. Оп. Да бе. Ой. Отколкото. Първо място. Аз ли съм много преди? И интрото, хора, Джосе 93 ми го направи. Преди това само си го харесах. Преди не съм, аз си харесах много други. Той ми такова, той ми го направи преди. Ти нуб геймър. Аха! Кочо, презареждай. Как на това хедшотнах, не знам. Няма да се показваш така тролско, Тъкмо това видях. Това беше гадно. Аз не видях какво. Какво? Брат, аз тъкво да те убия и ти ме уби. Видях.